Здравейте, здравейте! Така да ви поздравя. Добре сте дошли в това видео на живо. Това, за което исках да си поговориме, така че може би фона е малко по-хубав, е важността на дребните неща, за които ние, или по-скоро на които ние не слагаме чак толкова много значение, не отделяме толкова много значение. И това е понякога една усмивка, един поздрав, едно добро отношение. Понякога, не казвам винаги, но понякога ставаме толкова вглъбени в себе си, всъщност като че ли духа на този свят и всичките тия притеснения и грижите ни и всичките неща, които идват към нас, са така ориентирани, че ние забравяме дори и по-човешки добрите неща. Ние, които се наричаме с Христовото име, понякога ставаме толкова ангажирани с нашите проблеми, с нашите трудности, че като че ли става невъзможно за нас да, както казва Исус, да светиме в този свят, да бъдем сол, да бъдем светлина към този свят, да бъдем хора, които този свят да каже, тези са нещо различно. Тези са носители на друг дух. Тия хора са нещо различно. Преди малко си работех. Ето тук зад мене. Може да видите. Събирам листа. Това е къщата ни в Германия, в която живееме. И минава комшията от тази къща. На колело и вика здрасти. И маха с ръка. И аз викам здрасти. И аз му махнах с ръка. След малко обаче той прави кръгче и се връща. И започнахме да си говорим. Здрасти, здрасти, какво правиш? Дера-бъра, как е здравето ти и така насетне. Ако ще каже какво толкова, свърнал е човека, поговорили сте си. По тази улица в дъното, където виждате U-образното кръстовище, в посока на там, след 3 къщи се намират мои брати и сестри. И информацията, която ви казвам, не е за осъждение, а просто за размисъл. С тия брати и сестри се видяхме веднъж в продължение на 2 години. И то защото минаха по улицата пред къщата ни. Минаха по улицата и за да не се изложат все пак, че да не се обадят, нали, да излезе така, че не са се обадили, звъннаха на вратата ни и казаха здрасти. Въпросът е, че всичко приключи до там. Въпросът е, че нямаше абсолютно никакво развитие на взаимоотношения, на приятелство. Дори нямаше такива реплики, каквито то не вярва човек от къщата отсреща, моя съсед, ме попита. Съвсем нормални човешки въпроси. Посмяхме се и странно защо с този човек, съседа отсреща, имах далеч по-искрен разговор от едно изкуствено здравейте, как сте, ще се видим в неделя на църква, слава на Бога и така насетне. Знаете, тая религиозна маска, тя е просто ужасна. Знаете ли, скъпи приятели, аз си мисля, че този, който е създал това нещо, той, който е създал небето и земята, по която ходиме, въздуха и всичките животни, и той, който ни е създал по своя образ и подобие, според мен, не знам, нали? Това си е теорията на Владо. Заслужава малко повече от това религиозно, отвратително, студено отношение, което ние имаме като вярващи помежду си. Здрасти, как си? Добре ли си? Какво правиш? Хора, понякога ние се нуждаем просто да свалиме маските и да бъдем искрени,
но за съжаление това понякога е трудно, да не кажа невъзможно, да не кажа нездравословно, тъй като ние не познаваме човек от среща. И тук идва въпроса как ще се познаваме, след като ние сме неделни посетители на църквата на пастор Гошо, Иван, Драган, Петкан и еди кой си. Ние нямаме взаимоотношения, ние не се познаваме. И как ще имаме тия взаимоотношения, как ще се познаваме, след като ние сме неделни участници в богослужение. Ние нямаме време за приятелства, ние нямаме време за взаимоотношения. Най-много да има някакво специално събитие, някакво събрание за мъже, за женени, за неженени, за предбрачни, за следбрачни, за надбрачни взаимоотношения, за жени, за мъже и така насетне. Не знаете, конференция за жени, конференция за мъже, конференция за женени, конференция за неженени. Защо не ги виждаме тия неща в ранната църква? Защо не виждаме неща като богослужение, като анвон, като сцена, като всичките тия неща в ранната църква? Защо при хората всичко е било по къщите? Просто по къщите. Днес сме при този, утре сме при този, други ден сме при този, по-други ден сме в нас и така насетне. Обаче не. Ние предпочитаме да ходим неделя на църква. И в един момент, когато четеме Новия завет за братолюбие, когато четеме в Новия завет за прошка, когато четеме в Новия завет за взаимопомощ, за всичките тия неща и се чудиме. А тия хора на база на какво са имали братолюбие? Защото са ходени на църква заедно, на църквата при апостол Павел. Нали, ти при кой ходиш? Аз неделя си ходя тук при апостол Павел, той е много готин проповедник. А ти? Не, аз съм при апостол Петър. Ти при Варнава. А ти при Сила. А ти? Аз съм при Яков. А ти при Йоан. А ти? Не, момчета, аз съм при Юда. Не, аз не съм с вас. Павел в 1 Коринтияни казва, вие чувате ли се въобще какво говорите? Че това нещо разделя Христовото послание към вас, разделя християните, разделя тялото на Исус. И така, скъпи приятели, от едно нещо, за което Исус е умрял, за което е дал живота си. Вие знаете, че всъщност неговото служение на тази земя, след като на 30 години той се обявява за Месия, е било доста кратко, само 3 години. И след това го убиват. За тия 3 години този човек, който имал претенцията, че е син на Бога, който имал претенцията, че ще възкръсне, който ушкем е говорил, че ще възкръсне, за който ушкем апостолите казват, че е възкръснал, в който ушкем първите християни, между другото християни никъде не се среща в Библията, освен в контекста на обвинение към вярващите в Месията. Нали? Тия хора са вярвали в него, тия хора са се надявали в него, тия хора са смятали, че отвъд смъртта имат вечност с него. И виждате ли, те са гледали на това нещо по някакъв различен начин. В един момент те започват да разбират, че живота, който живеят, е в неговото творение, в неговият свят. Тия тела са създадени от него. Да, някой ще каже, ти добре ли си, аз съм роден от майка. А майка ти от кой е родена? От нейната майка. А нейната майка от нейната майка и така от семейство до семейство. Вие как смятате, че сме дошли от маймуните? Смятате, че по някакъв чудотворен начин наистина тези малки бактерийки и тези малки микроорганизми са еволюирали и сме се появили ние в това нещо. Че цялото това нещо говори за Създател. Цялото това нещо говори за някой, който с разум е създал това нещо. Като погледаме на тялото си, защо носа ни е тук, а не отстрани или отзад на тила, защо има 2 очи, а не едно око в средата, защо ушите са ни от двете страни, а нямаме едно ухо някъде тук или тук отзад,
Всичко е направено уникално, точно, на правилното място, съобразено, интелигентно, с разум и с мъдрост. Обаче ние понякога просто се противим и си казваме, не, ние просто сме си от маймуните. След това повярваме в Исус и влизаме в тази религиозна система и вместо да четеме писанията и по някакъв начин наистина да се опитваме да ги живееме с Божията помощ, ние влизаме в едни религиозни коловози, които са оставени много отдавна. Още от император Константин и ранните отци. Неделно богослужение, един пастор, който проповядва и членовете на църквата. В случая аз, ако съм пастор, вие ще сте членове на моята църква. И вие, нали, вашето задължение към Бога, центъра на вашата вяра трябва да е неделя да дойдете, за да чуете проповедта, която аз цяла седмица изготвям, за да ви я кажа. И в същото време ни отваряме документите на Новия Завет, отваряме благовестията и ние просто виждаме съвършено друго развитие на учението на Исус. Виждаме нещо, което е свързано с живота, виждаме нещо, което е свързано с взаимоотношенията. Исус беше с тези апостоли и той ги нарича приятели. Той не ги нарече членове на моята църква, той не ги нарече мои ревностни последователи, той ги нарече мои приятели. Вие сте мои приятели. С вас споделям тия неща. Те имаха обич помежду си. На последната вечеря, последната Пасха, вие знаете, че Йоан облегна главата си на гърдите на Месията. Това не беше просто приятелство, това беше нещо много повече, хора. Къде са тия взаимоотношения днес в църквата? Възможно ли е те да циркулират и да съществуват? И защо един невярващ човек от съседната къща трябва да дойде, и не само той. По принцип, аз много често с невярващите имам, може да се каже, много по-искрени разговори, отколкото с вярващите. Вярващите винаги ме гледат осъдително, защото знаят, че не хода на тяхната църква. Или ако знаят, че хода някъде другаде на църква, ще ме питат къде ходя, за да могат да ме преценят дали съм от техните или не съм от техните. За какво става въпрос въобще? Къде е Христовото послание? Къде е апостолското послание? Че ние вярваме едно благовестие, ние вярваме в едно кръщение, ние вярваме в един Христос и ние сме приели един Святи Дух. А ние днес сме разделени на стотици хиляди деноминации. Над 22 000 са официалните деноминации, които в момента са много повече християнски деноминации. Като теглиме чертата от цялото нещо, аз лично не виждам никаква полза за вярващите от гледна точка на изграждане на взаимоотношения, на приятелства, на взаимопомощ, на каквото и да е. Просто неделя човек да отиде на църква и да присъства на неделна свята литургия. И някой ще каже, аз не ходя на литургия, аз ходя на богослужение. О, простете, моля, каква е разликата между твоето богослужение и католическата литургия? Пастора говори по Словото. Сериозно говори по Словото. Ами, като говори по Словото, защо толкова време вече, над една година, каня пасторите на раздумка и на разговорка относно какво означава християнство, какво означава църква и дали се говори за църковна иерархия в Новия Завет и никой не се отзовава на тия мои предложения, но те биват окачествявани като повод за караница, за ненужни дебати и така насетне. Защото те самите нямат отговори за тия неща, защото те са необразовани, защото те не знаят в каква система служат. Те самите са заблудени и заблуждават хората. За съжаление. Това е. Така че, приятели, живейте с Господа в сърцата си, стремете се нему да служите и него лично да го познавате, защото с ходене на църква никой няма да спаси душата си, но с познаване на Месията всеки един от нас ще свидетелства на този свят, че той е различен и че той е гражданин на небесата.
Бог да я благослови.